състоянието на тютюнопроизводството през последните няколко години в Република България, значението на нашия бранш тютюнопроизводство за държавата като цяло, мястото на нашия бранш, на нашето производство на територията на Балканския полуостров, бяха цитирани примери с Турция, с Гърция, защо не на европейско ниво. Видяхме, в материала участваха няколко фирми. Идеята на този филм беше да се направят извадки, мнението на търговски фирми, преработвателни дружества, браншова организация, дребен тютюнопроизводител, среден тютюнопроизводител, кмет на община, банкер, експерти, които с мнението си доказаха, че тютюнопроизводството е много важен сектор в цялото земеделие на Република България. Такива филми се направиха и за всички страни, членки на Европейския съюз, които са тютюнопроизводителки. Идеята е да убедиме европейските институции за важността на нашия поминък, наречен тютюнопроизводство. Освен двете фирми, които участваха в тази извадка, благодарим и на фирмата, която ни помага този семинар да се осъществи. Булгартабак трябва да бъде споменат, естествено, фирмата, която отпуши напрежението тази година с изкупуването точно на ориенталския тютюн от двете сортови групи в Република България, Басми и Кабакова в Северна България. Като тема на днешния семинар, проблеми и перспективи пред тютюнопроизводството в Република България в контекста на новата общо селскостопанска политика 2014-2020 година, самата тема подсказва, че ще си говорим за възможности, перспективи, мерки, схеми, от които могат да се възползват нашите тютюнопроизводители през новия програмен период. Не случайно, като организатори на днешния семинар, а такива подобни се проведоха и в други части на страната, такива ще се проведат и в останалите области, общини на Република България, в които се произвежда тютюн, като са организатори, освен Национална асоциация на тютюнопроизводителите, са Национална служба съвети в земеделието и Селско-стопанска академия. Мисля, че като приветствие по иерархия трябва да дадем думата на председателя на Селско-стопанска академия на Република България, доцент доктор Христо Бозуков. Благодаря, господин Филип. Не мисля, че тук трябва да по иерархия да поставяме нещата. На мен много ми хареса филма, който беше подготвен. Все пак имам една малка забележка, че не беше включено мнението на науката. Може би трябваше за бъдеще да седим предвид и това нещо, защото ние работим в много близки контакти и мисля, че даваме доста на българското производство и по всякакъв начин да защитаваме. И сме му от полза както с производство, така с технологии, с всякакви други възможности. Защото Института по тютюнните изделия, който е в системата на Селскостопанска академия, е един от 25-те научни института, които се занимават с различни браншове на земеделието. И нашия институт е уникален в много отношения, но може би доцент Кейкова, директорът на института, ще ви обясни. Най-важното, което в момента предстои, е изготвянето на изменение и допълнение в Закона за тютюнните изделия, който ще разреши много проблемите, които съществуват към момента. Аз искрено вярвам в това. Господин Ралчев вероятно ще ви обясни за това. Но още един много важен момент е сдружаването и образуването на браншови организации. През новия програмен период Европа е акцентирала на този момент сдружаването на земеделските производители и дори е предвидила финансиране на тези сдружения. Към момента има Националната асоциация на тютюнопроизводители в България, най-голямата браншова организация. Също така съществува и Сдружението на производителите на ориенталски тютюн. Съществуват и още ред, за съжаление, както навсякъде в България, и ред други сдружения и организации, които де-факто са недействащи, но трябва да се намери пътят, по който да се направи камера или друго сдружение, в които тези всички
Факти са, съединението прави силата. И само съединени и обединени можем да извоюваме правата на положените права на тютюнопроизводителите в България. В България съществува и Българска асоциация на тютюневата индустрия, която включва големите производители на цигари, след които и българската Българтабак Холдинг, Карелия, British American Tobacco, Japan Tobacco, Philip Morris, разбира се. Към момента се подготвя една нова асоциация български тютюни, в които ще бъдат включени и преработватели, а последствие, ако по желание могат да бъдат включени и тютюнопроизводители. Така че нашият път е към сдържаване и обединение, при което можем да запазим този сектор, толкова важен за икономиката на България. Това е което мога да ви кажа. Ако имате въпроси към мен, аз с удоволствие ще ви говоря. Благодаря, господин Божуков. Аз искам да дам думата на нашия партньор, изпълнителният директор на Националната служба за съвети в земеделието, господин Любомир Маринов, за няколко думи. Здравейте, колеги! Аз съм Любомир Маринов, както разбрахте, директор съм на Националната служба за съвети в земеделието. И както споменавам господин Филип, ние работим доста успешно заедно. Това е вече поредният семинар, който организираме заедно с Асоциацията на тютюнопроизводителите, с Селскостопанската академия, разбира се. И смятаме, че ще запазим тази добра традиция, да работим заедно и за бъдеще. И сега няколко думи аз да кажа за филмчето, понеже аз харесах, впечатлих съм наистина, добре направя спорта. Имаше една част, която така, как да кажа, по-скоро ме потисна и така, че голямо е притеснението от ваша страна, че евентуално някога бихте могли да останете без възможността да произвеждате тютюн и да се изхранвате достойно вас и вашите семейства. Аз мисля, че в България това няма да се случи. Българите са свързани с тютюнопроизводството. Българите са свързани с тютюна и с тютюнопроизводството от векове. Така че не намирам така за нещо драматично, едва ли ще се случи за следващите години. Аз мисля, че ще остане тютюнопроизводството все така на добро равнище, все така ще се произвеждат качествени тютюни в България. Разбира се, тук е и нашата помощ, която ние трябва да покажем заедно с науката и с добрите контакти, които имаме с водещите учени в България за производство на тютюн, семена, сортове и така нататък. Нашата цел ще бъде, една от нашите цели, е да скъсим пътя от науката до приложението в практиката. Това е една от основните функции на нашата служба. Така че сега тук с доцент Божуков и с директора на института е хубаво, че сме на една маса. Друго какво мога да кажа, в следващия програмен период, както спомена и доцент Божуков, ще има средства, които ще бъдат гарантирани за малките земеделски стопанства, като аз предполагам, че една немалка част от вас попадат точно в изискванията на бъдещата програма за развитие на селските райони, точно в тези параметри на малки земеделски стопанства. Затова, може би сега ще стане по-късно дума, вие ще задавате въпроси и ние ще отговаряме. Така че от тук нататък мисля, че нещата се случват както трябва. Благодаря. Благодаря, господин Маринов. Уважаеми колеги, ще продължа с това, с което приключи господин Маринов. Когато говорим за средства, каквото да си говорим, става въпрос за пари. Искам да ви поздравя. Националните доплащания за тютюн, една част вече от вчера са по сметките на тютюнопроизводителите, останалата част до 100 милиона лева, утре в понеделник ще бъдат по сметките на тютюнопроизводителите. Естествено, отвън разговаряме с една част от вас. Има и недоволни тютюнопроизводители от разпределението на средствата, но целта на консултативния съвет по тютюна винаги при разпределение на средства между сортовите групи е била една. Да бъдем в крайна сметка всички тютюнопроизводители еднакво недоволни. Защото и 300 милиона лева да бяха средствата, а не 100, пак ще има недоволни тютюнопроизводители,
Така че по този въпрос всичко е приключило. Средствата от утре на 100% ще бъдат по сметките на тютюнопроизводителите. И по този въпрос в разговор с министъра на земеделието професор Димитър Греков поеха ангажимента да ви поздравя, че заедно с тях да ги изгубяме, да ги получим за четвърта поредна година. И ако желаете по този въпрос да дискутираме тези средства, по този начин имаме уникалния шанс в България да ги получаваме до края на настоящия програмен период, до 2020 година. Мисля, вече да дадем дума на експертите и един от най-големите експерти на нашата маса в момента, когато говорим за тютюнопроизводство, няма по-добър експерт, освен господин Бозуков, в момента директор на Института по тютюна и тютюневите изделия, доцент доктор инженер Стефка Киркова, и после ще продължим с господин Ралчев от Министерството на земеделието и храните да си говорим по промяната на закона за тютюна и тютюневите изделия, регистър на тютюнопроизводители, и там вече предлагам да проведем наистина дебата с въпроси и отговори. Уважаеми колеги, за всички нас в тази зала тютюна е съдба. Това е и като продължение към филмчето. Институт по тютюна и тютюневи изделия е наистина уникален, както каза доцент Бозуков, защото се занимава с въпроси от тютюневото семе, добрите практики, агротехники, до алтернативното използване на тютюна, тема, която още в началото растението тютюн може да бъде използвано не само за пушене и до борбата срещу тютюнопушене. С повечето от вас вече се познавам. Така че тютюн ще има, за България е необходим, а дали ще се пуши или ще се използва по друг начин, е въпрос на време, на бъдеще. Тази година искам да ви се извиня, имаше малко проблеми с количеството тютюневи семена за режия. Надявам се, че за напред това ще бъде коригирано. Винаги ще се радвам, ако може да продължим връзките, които до сега институтът има с всички тютюнопроизводители, ако занапред продължат и се и задълбочат. Имайте предвид, че институтът разполага с акредитирана лаборатория, която се занимава в това число и с анализ на почви, дороди, елементен състав, и винаги сме на среща готови